Sega clima dominacja. Sai, bidej to fair. Оу, только двоица са. Тежко тук. Гледайте бе, сега не съм като ти преги. Например, идвам само kill, шлюз. Ей! Как то така се телепортна, окей. Изгледай играта за багира, не знам. Оу. Добро, няма никой в камерата, хух. Нах. Не, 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 не. 5, 4, 3, 2, 1. Цаки ви и чеки направим. Значи ки стоям тук на телото, да ме хвърлям ги убра. Опа. Беги от тук сега. Леле, му видя, да, ево! Никой не видя, никой не слуша. Ох, добре, добре. Бога, твойца бе, да. Шо правите бе, люди? Мале! Царя, два таска завърши, три умрени! Стоянов са гъци, не знам защо. Пойма. Пошо си изгаси Стоянов? Мхм. Да е пуймо себе случай, али аз мислам дека е жика, пошо ти да са траган сът на нека електрика. Не, не, не удех, не. Не удех на нека електрика, лас. Перте, видов от столичко отиде. Не влезех во електрикал, продължих нагоре. Па не кажа дека влезе, рекол ти. What the fuck? Лаган. What the fuck? Значи, много бърза игра беше, вау. Най-бързата попа. Ва беше. Е. Знаеш колко беше отварнано? Удеха си ти знах репорт и ти му отепавиш, бата.